Здравейте, мистер Джо Тово, Спот Мюзик. Какво ни чака днес? Днес ни чака да завършим микса. Имаме доста работа. И да се захващаме. Аз прослушах няколко пъти песента на мониторите. Както знаете, в момента съм със слушалки, които не са най-добрите за миксиране. И затова след като свърша видеото, винаги проверявам на моите монитори. Прослушах няколко пъти песента. Както виждате, тук съм отбелязал с жълто нещо по томовите. Да. Чуете разликата в оригиналните томове. Там. А. Мидите. Така. Трябва да ги оправим. Последния удар трябва да го преместим. Линия барабанче, да чуем с другите. Барабанче, покажи се. Така. Следващото жълто. Заучим с цялото, защо съм отрязал така. Лично и мъдро крачи Господа. Последния удар. Значи Господ
Безгрижно има пред мен в тревата, безгрижно и мъдро крачи Господ, безгрижно. Господ. И мъдро крачи Господ, безгрижно. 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 Свирени по самирито. Мъдро крачи Господа. Мъдро крачи Господа. Мъдро крачи Господа. Мъдро крачи Господа. Ще го оставя. Просто мютвам оригиналните. Тук ще сваря само миди томовете. Друго, което съм се отбелязвал е, че липсва сякаш каса на около 117. Лошото на това е, че песента е свирана на живо, темпото може да се напасне. Тук сякаш липсва каса, да видим, оп, това е тоновете. Да видим оригинално дали е била изсвирена каса тук, на това място. Виж след, след брейка точно. Ето. Тук трябва една каса. О, имам и касата. Имам и касата, просто... Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Значи. Да се захлопне най-после. Сега остава да е. Тя има тук. Да се захлопне най-после. Ма пред мен се захлопне най-после тръгва. Ма пред мен се захлопне най-после тръгва. Се захлопне най-после тръгва. Всъщност барабанче ми липсва тук? Ще ми липсва барабанче? Да, обаче тук имаме ли барабанче? Нямаме барабанчето на този удар тука. На този удар нямаме барабанчето. Тука. Не точно къде се пада. Това е нашето барабанче, което липсваше. Го копирам всички останали миди барабанчета. Слушаме. Най-после тръгвам пред мен в тревата. Безгрижно и мъдро, значи Господ. Безгрижно и мъдро. Когато, например, на бокала, когато вчера, мисля, че беше или завчера, предишния урок, предишното видео, ви показах как изпращам с send сигнал гласа към tape delay. За един бит слаб ефект. После открих, че съм го направил грешно. Сега ще ви кажа защо грешно. Но изгребът бе днес така различен. Така. Tape delay беше сложен на синк, на синхронно към темпото. Темпото и реално песента се разминават. Така че ръчно
около 768 милисекунди дилей. Имахме синхронизация към темпото. Но изгребът бе днес така различен. Не беше изгреб. Се опитах всъщност да... да го синхронизирам към темпото. Но изгребът бе днес така различен. Не беше изгрев, беше литургия. Не беше изгрев, беше... Така. Другото, което направих, е още един еквалайзер на самия глас. Точно тези частоти, когато е записано в тази стая, ме дразнаха. На мониторите. Ше литургия. Виждате кои съм махнал, сега ще видите защото. Тази частота. Другата е 2200 Hz. Казва, че... През сън забърза. Виждате, просто идва носово, както и тази 610 Hz. Сън и високо утро, дочаквам и скреба да се захлопне. За мен има малко високо това, което чувам, но на тези слушалки е така. И добавих още един компресор. Най-после тръгвам пред мен в тревата, безгришно и мъдро крачи Господ, безгришно и мъдро. Виждате настройките съвсем леко, половин децибел до максимум 1 децибел компресирам само. Другото, което направих на гласа, е да го пратя към един, към нашим медиум ревърб. Но изгребът бе днес така различен. Не беше изгрев, беше литургия. Не беше изгрев. Така, чувайте ефекта. Към нашия бус на вокса, всички вокали, които са. Мога да спомня дали това го минахме. Но съм отнял отново ниските частоти. Това не е буса, където всички вокали отиват. И отнявам някои от частоти, които ме дразнят. Имаме DSR. Компресор, който ползвам за DSR. През сън забързан и високо утро. Не ще реагира само на S, S, S. През сън забързан и високо утро. Дочаквам изгреба да се захлопне. Така. И един компресор, който е съвсем отново. Най-после тръгвам пред мен в тревата, безгришно има... Просто да ги съчетая всичките гласове. Даже прекалено много така. Мътро крачи Господ, безгришно и мъдро крачи Господа. Компресията до един gain reduction до 1 децибел. Друго какво направих? Създадох нов трак, копирах лид вокала. Ще ви кажа защо. Този лид вокал
го компресирах паралелно. Точно така, паралелно компресиране на вокала. Не понякога, само на барате, но този този вокал, паралелно компресиране на вокал, той няма да бъде навсякъде. Какво направих с него? Еквалайзера. Махам страшно много частоти. Просто защото не ми трябват. Оставам твърде дълго в часа, мечта обичам и желая. Оригинално записания вокал. Да го лупнем. В часа, мечта обичам и желая. В часа, мечта обичам и желая. Даже. В часа, мечта обичам и желая. Да махнем и тази часа. Правя грешка в момента, защото съм на те, как ви казвам, слушалки. После. В часа, мечта обичам и желая. В часа, мечта обичам и желая. Да. В часа, мечта обичам и желая. Часа ще... В часа, мечта обичам и желая. И нарочно ги почискам много. Следващия е просто смачкаме вокала. В часа, мечта обичам и желая. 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 Силна компресия. Нямаме нищо тук. Ако се спомняте на лид вокала, на оригиналния вокал използвах pitch correction. Тук нарочно съм оставал без, за да има разминаване интонационно. И един simple delay, който ще ви раздели вокала леко от средата, ще го премахне от средата и така звучи. В часа, мечта обичам и желая. И с вокала. В часа, мечта обичам и желая. Но както ви казах, това ще го използвам, поне така си мисля на този етап, на някои моменти само, не навсякъде. Друго. Друго какво съм си подготвил, за да спестим малко време. Това е бас-китарата. Бас-китарата. Бас. Това ни е баса. Какво направих? Ако спомня, тук беше по-широко. Густване на 200 Hz, сега го фиксирах, да не е с Q-то. И искам да направя този пик на парцето или на пръстите, както е свирен баса. Компресия, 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 компресия. Просто два компресора, последователно вързане. Виждате, сигналът е много тих и затова съм вдигнал даже гейна с 13,5. Следващия компресор помага на първия, вдигаме още нивото. Още един еквалайзър след компресията. Това път махам и на 126, на 500 и вдигам на тези частоти, които вече дават ти тази атака, това е клик на баса. И
Този компресор не е всъщност такъв компресор, който си мисли. Той е сайдчейн от касата. Всъщност, когато касата удари, баса леко дръпва и после влиза. По този начин нямам голям сблъсък в ниските частоти. Може би прекалено агресивно. Ето е с касата, сега ще ми пусне касата. Баса с сайдчейн. За дилея ви казах, че трябваше да го отчислявам ръчно. И по този начин същото направих и ако се спомнете с тия барабанчета. Вече дилея ми около 400 милисекунди. Другото барабанче го пращахме към тейп дилея по същия начин. Другото, което направих, ги разделих малко. Вижте, панорирах в ляво и в дясно. Така звучат. Безпощадно пълзи потокът с днешното ти име. През мен изтича до последна капка. Светът е покорен и значи ставам минало света. Така. Друго какво съм се подготвил е ефекта. Да, отсетих си ги накрая. На томовете. Това го видяхте вече предишния път. Съвсем лека компресия. Махаме ниската частота на томовете. Открием, криваме томове. Тук. Това са нашите томове. Да видим някъде няма. Крачи Господ, а Кришно и мъдро. Крачи Господ, а... В края на песента имаше един брейк и това ме накара да дам тези ефекти на томовете. Значи, пращам и към медиум ревърба. Този е към стерео дилей. Вау. И последния. Господ, така.
какво съм направил. Китара. Какво съм правил с китарата? На китарите. На всички китари съм ги изпратил към Medium Reverb. Значим китарите. И сега с съвсем слаб. Сега имам един ориентировъчно добър суров микс. Каква ли песен би запял трамвая? А, да. Сега ще ви покажа какво друго съм направил. Което също няма да го използвам навсякъде. Това е на тази разлагаща се китара, нали, която свири. Копирах я на два трака, на монотрака, разделение ляво-дясно. И на първия еквалайзер. Така да чуете по-добре. С еквалайзера, настройките му. Много програми. Компресия. Но виждате, че просто записът е прекалено тих, дори така, че трешолда да не ви плаши много. Слаба атака, бърз релиз, средна атака, бърз релиз. Още един. Това е просто да дигне нивото. И минавам през дарения симулатор на усилвателя в Logic. Вече имаме нещо подобно на електроакустична китара. Така, и последния. Само че да минава чисто, чисто. Mm-hmm.
нашата оригинална китара. И заедно с двете. Сега, не съм решил, ми се иска да ги ползвам някъде, не всичките заедно, защото се става прекалено претърпване. Това ще бъде както и гласа. Паралелно компресирания глас. Твърде дълго в часа вечето обичам и желая. Та бяха тези релси, петолиния. На нашия субмикс да ви кажа какво съм направил предварително и после ми се иска малко да се обработи още песента. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен? VCA, емулатора на SSL компресора. Съвсем, съвсем лек ген редъкшн. Би запял трамвая. Просто колкото да проведе цвят всъщност. Чуйте го със и без. Да, ще ви звучи малко по-силно, защото съм усилил гена с 3 децибела. Рейшото съвсем, съвсем слабо, съвсем слабо. Слаба атака, бърз релиз. Просто за цвят. В пространството между сега и вчера, където мисълта за теб ме ближе, по длани, по очи, по слепо очия. Сега съм изравнил нивата. Ще ви го пусна само с и без, да чуете разликата. Та после се проблидам трищи. Та после се проблидам трищи. Сега с. Та после се проблидам трищи. Та после. Тези мои слушалки, не чувам разлика, но когато го правя с монитора, имаше голяма разлика. Следващото. Еквилайзер. Махам отново излишни ниски частоти, които просто са безмислени. Дали ще ги вдигнем така на 45. Малко от 200 Hz. Съвсем малко. Просто децибел и половина на 8200 на 1000 и на 200. Та после се проблидам трищи. Следващия компресор. И тук ползвам на Logic. Един пресет. Премиум Platinum Analog Tape. Който би трябвало да еболира отново Tape Saturation някакъв. Добре. Та после се проблидам трищи. Та после се проблидам трищи. Та после. Въпреки големия ген редъкшн около 2 децибела, виждате рейшиото е много слабо. Просто изравнява ниските нива. Звучи силно, защото е слушана на 0 децибела. Та после се проблидам трищи. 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 Та после
се прогледам трижди, да после се прогледам трижди, да после. Лимитър. Плюс даже много децибела и половина. Малко гейна на минус 0,1. Да после се прогледам трижди, да да после се прогледам трижди, да да после се прогледам трижди, да да после. И още един лимитър. Да после се прогледам трижди, да да после се прогледам. Това е на този етап. Ако знам, че клиента ще изпраща на мастър някъде, естествено нивото няма да бъде толкова силно. Така, имаме нашия ориентировачен микс, така да се каже, даже може да се каже, че аз съм сравнително доволен от него. Но ми се иска да направя някои неща, примерно началото. Той че не въобще не ми харесва така. Въобще не ми харесва така. Не ми звучи. Че не учи, хареса ти. Ще махна мултипресора, който режеше ниските, да дам възможност на чинелът да се отзвучи тук с цялото. Понякога тук ще правя на автоматизация. Какво ще направя? Правя байпас на мултипресора, така че чинело да се звучи оригинално с фуса. И сега влиза вече. Понякога остава. Ужасно ме звучи това, че. Ужасно ме звучи. Предполагаме хубав, но удара по камбанката. Целта ми е дали да им програмираме един. Да, ще го програмирам. Нека да го запишем. Понякога
Така, да ги наглася. Много силен. Нещо и звучи по-добре да чуем с всички инструменти. Тези просто ще ги намаля. Направих една грешка тук, че извиках семплера, наложих да е моно, стерео. Бях панорирал тези. Да. Добре. Ще ги намаля. Тук имаме отзвучаването на че не е оригиналния. Не видим какво се получи. Много добре. Сега. Чуря се дали тези ритъм китари да започне начало или песента да ни се започне с тази китара. Но, съобразяем с клиента. Може би аз ще да започна така. Понякога оставам твърде дълго в часа, вечето обичам и желая. Понякога оставам твърде дълго в
часа, вечето обичам. Тук ще направя на автоматизация на ефектите. В смисъл, нека гласа да си звучи сух. По-интимно звучение. И желая да бяха тези релси петолиния, каква ли песен би запял трамвая. И тук да си влезе. Понякога оставам твърде дълго. Давам твърде дълго. В часа давам твърде дълго. В часа мечто обичам и желая да бяха тези релси петолиния. Каква ли песен? Би запял трамваят. Каква? Не чуем. Значи само на някои думи ще влиза ехото, се чува. Понякога оставам твърде дълго. В часа мечто обичам и желая да бяха тези релси петолиния. Каква ли? Твърде дълго. Твърде дълго. Часа мечто обичам и желая да бяха тези релси петолиния. Петолиния ми хареса. Релси петолиния. Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен би запял трамвая? В пространството между сега и вчера. Друга автоматизация. Изкарвам си всичките бусови. На... имаме 4 всъщност. Имаме drums, гитари, vox и ефект. Бас гитарата се отива директно в субмикса. Изкарваме ги в менеджмента. Трябваше да дойдат там, трябваше да дойдат на отдолу, да ми бъде по-лесно. Начин на работа. Гитарата, гитарите, гласовете, ефекти. Да се сложим и баса тук след драмса. Така. Музиката.
понякога оставам твърде дълго. За вокала. Къде ги намерим? Понякога оставам твърде дълго. В часа вечно обичам и желая. Та бяха тези релси, петолиния, каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен? И така може, ето да си ги пигнем на един фото. Нека глас раззвучи по-близко, по-интимно, по-близко да слушай това, да чуя. Китара започва прекалено грубичко. Нека да дадем един. Един. Понякога оставам твърде дълго. В часа вечно обичам и желая. Та бяха тези релси, петолиния, каква ли песен би запял трамвая? Каква? Каква ли песен би запял трамвая? Каква ли песен би запял трамвая? В пространството между сега и вчера, където мисълта. В пространството между сега и вчера, където мисълта за теб по длани по очи. В пространството между сега. Защо не? Да видим тук какво ще направим, ако.